И така, започваме с първата тема – влиянието на изкуствения интелект върху живота на хората, отражението върху IT-сферата. Тази тема ще обсъдим заедно с Петър Торнев, който управляваш директор на IT-компания. Здравейте, господин Торнев. Радвам се да ви видя. За първи път сте в нашето студио. Благодаря. Надявам се, не и за последен, защото очевидно тепърва технологиите ще се развиват и тепърва ще има какво да си говорим с вас по въпроса за влиянието на изкуствения интелект. Наскоро си говорихме за ChatGPT с различни експерти по темата. Искам да ви попитам първо, има ли известно притеснение в IT-сектора заради изкуствения интелект или напротив, очаква се от IT-сферата и IT-сектора хората, които имат такива познания, да развиват този изкуствен интелект, оттам и да се развива и вашата дейност? Ами не, няма притеснение, ами напротив, изкуственият интелект е нещо, което трябва да се използва във всекидневието ни, дори... Ако се замислите в момента, вие разчитате ужасно много на изкуствения интелект, дори без да се замислите. Използвате GPS, използвате лицево разпознаване, речта се конвертира в текст. Това е някакъв вид изкуствен интелект, всичко базирано на машинното обучение. И вие го използвате всеки ден, не може да се представите живота ви в момента без тези технологии. Не би се ви струвало нормално да вървите, да речем, по улицата и да се опитате си въведете паролата. Да почнем от там. Да. Изкуственият интелект тук да ни помага. Може би това е най-важното, което трябва да кажем. И има сектори, в които той е много силно заложен, но има и сектори, в които не е. Секторите, които много добре използват изкуствен интелект, разбира се, това е... Да дадем примери. IT-сектора е на първо място. Така. Това е автомобилния сектор. Разбира се, търговията също е много силно развит сектор, който използва изкуствен интелект. Търсенията, които отправите в интернет, поръчките, които искате да си направите, продукти, които искате да си купите. Това е някаква форма на изкуствен интелект, която вие ползвате, така че да може с да... С чат-ботове си говорим в интернет. Абсолютно. Но има сектори, които е много малко засегната и това, например, е здравеопазване. Имаме ли нужда от изкуствен интелект в здравеопазването? Естествено, че имаме изкуствен. Къде можем да го внедрим този изкуствен интелект в здравеопазването? Ли ви? Много примери мога да ви дам. Представи си първо, че ние стоим в огромни сетове от данни, от информация, които ние не знаем как да използваме. Може да правите сечения в това заболяванията, как са варирали през последните години, скоростта на оздравяване, по какъв начин пандемията влияе за определени неща и така нататък. Но вие, ако използвате по правилния начин изкуствен интелект, ще може да изведете тази информация за секунди. Защо трябва да ви отнема часове, дни, вие да правите поручване, като тази информация може да използвате веднага, да ви е лесна. Нека да ви дам един пример, макар и от нашата работа. Много обичам с примери да си говорим, за да бъде максимално... Отделни човешки ресурси. Преди време използваха около ден и половина, за да предоставят една информация на менеджмента. В момента, след когато ние направихме определени роботчета, не физически роботи, да, информацията се превежда в подреден вид за в рамките на секунди. Това е спестено време. Разбира се, това не означава, че отдел от човешки ресурси е намалял, защото това е другата теза, страха от на хората от замяната на изкуствения интелект, т.е. замяната на хората с изкуствения интелект, което няма как да се получи на този етап. Замислих се и друго обаче, понеже много често си говорим за изкуствен интелект напоследък, дали покрай ChatGPT или поради нещо друго, което е измислила технологията, няма значение. Но първият въпрос, който хрумва на хората е, ще ни вземе ли хляба изкуственият интелект в някакъв момент. Другия въпрос е, къде са рисковете, когато боравим с изкуствен интелект, защото това също е ключов момент. Но дайте първо, има ли риск някои професии да нямат нужда наистина от човешка ръка, от човешки интелект, а напротив от изкуствен такъв, който да ги замени? Да замени всеки един от нас. Да замени всеки един от нас е трудна това работа, много трудно постижимо. Със сигурност ще има промяна, защото всички бизнес ще бъдат променени. И то в много близко бъдеще заради използването на изкуствен интелект. Ще има компании, които ще движат промяната, и ще има такива, които ще трябва да се принудят да се адаптират спрямо промяната. Тоест ще има професии със сигурност, вероятно, които ще бъдат много силно засегнати. Има прекалено много. Можем ли да дадем примери? Има много неавтоматизирана работа. При се всяка една неавтоматизирана работа може да се автоматизира и следващите, може би 5-6 години. Това са неща, които ще може изчезнат. Може да се автоматизира воденето на разговор в телевизионно? Това не може да се автоматизира със сигурност. Да, спокойно. Но си представете защо трябва аз да се опитам да синтезирам информация от много различни източници.
А като това някой може да го свърши вместо мен. Обаче тук няма ли известен риск? Не трябва ли след това тази информация, въпреки изкуствения интелект, да бъде проверена от нас хората, които ще предадем информацията, било то на нашия менеджер или до обществеността под формата на някакво проучване? И тук идва момента с етичността на изкуствения интелект. И затова има много, много сериозни граници, трябва да се поставят в това каква е сигурността на изкуствения интелект, до етичността на изкуствения интелект, защото много сте права в това, което казвате, не може да се злоупотребява. И затова има определени комисии вече, които работят на глобален мащаб за това как, по какъв начин, докъде трябва да се разпростира на практика изкуствения интелект и по какъв начин трябва да се използва в наша полза, а не в наш ущърб. А това е много важна теза в момента, която се използва. На всичкото отгоре... Кой следва, извинявайте, че ви прекъсвам, да носи отговорността за това изкуствения интелект, доколко е наистина интелект и не подвежда в дадена информация този, който го създава? Или просто знаем, че изкуственият интелект, в крайна сметка, интелектът му е изкуствен. Бизнесът е изключително отговорен, както и правителствата са изключително отговорни за това по какъв начин се зададат правилните законови рамки за изкуствения интелект. Ние не можем да го спираме, тъй като той може и да се самообучава и така нататък. Всички ползват в момента ChatGPT по една или друга причина, къде за забавление, къде не. Но има и други интересни тези, които трябва да се сега. Как изкуственият интелект ни помага да имаме стратегии за устойчивост? Защото едно от най-ключовите неща е как технологиите ги използваме за това да постигаме устойчивост. Мога да ви дам конкретен пример. Метрото в Мадрид използва изкуственият интелект да анализира човекопотока, за да намалява или увеличава температурата в определени метростанции, дори да пуска влакчетата в определени интервали, така че да не натоварва. По този начин те спестяват огромни разходи за енергия. Тук идва обаче и другия интересен елемент. Как технологиите да направим също по-устойчиви? Което е другата много интересна теза, защото в момента, колкото и да е любопитен IT сектора, той е толкова и допринася, например, за въглеродните емисии. Към днешна дата IT сектора допринася с 4%, но към 2040 тези проценти стана 14%, ако не и повече. Това на първо поглед е ни 10%, но в абсолютни стойности е 28% увеличение. Тоест ние трябва да се стремим самите IT технологии да ги направим по-устойчиви. И тук идват другите концепции вече за зеления софтуер, по какъв начин да използваме софтуера, да го оптимизираме, така че да използва по-малко енергия, как да оптимизираме хардуера, в който ползваме софтуера и по какъв начин да използваме енергията. Ако имаме енергията в възобновяеми източници, да използваме повече информация, ако съответно не, да използваме по-малко информация. Това е много сложно, между другото. Не е толкова просто тази работа. В никакъв случай това е... Затова ще излязат все много-много нови професии покрай изкуствения интелект. Не, по никакъв начин няма да спрем до тук. Професии за хората. Да, абсолютно. Което е добре. Да. Търсене на работна ръка. Само за последните години излязоха дейта инженерите, машин лърнинг инженерите. Това са все нови професии, които ги нямаше само до преди няколко години. Така че това са професии, които ще почнат да се развиват все повече и повече бъдеще. Къде е България в тази картина, свързана с направата на изкуствен интелект, с работата с изкуствен интелект? Знаем, че имаме безкрайно добри IT специалисти. Това не го знаем не само ние, но го знаят и отвън, извън нашата мила страна. Така е. Нашия България от много отдавна вече не е тази държава, която е просто една ефтина държава с ефтин ресурс. Ние сме на нива с Полша, Латвия и така нататък. При нас инженерите са с много високо качество на световно ниво. Проблема е, че България като държава е много назад. Ако погледнете DESI индекса, ние сме на предпоследно място. Това е ужасяващо. Въобще като държава не може да се адаптираме спрямо иновациите, които се движат. Тоест, нещо трябва да се направи в самата държава, защото повечето ресурс, който работи в България, обслужва външните... Чуждите страни, да. Не обслужва държавата България. Какво може да се направи, ако влезем в тази тема? И кой трябва да го направи това? Тоест, трябва да има някаква държавна политика, имате предвид или нещо друго? Много неща могат да си направят, но въпросът е, че по някакъв начин държавата трябва също да почне да помага на този сектор. Да подпомага българските IT компании, имате предвид. Да, да се създадат условия за развитие на този бизнес, не да се разчита само на бизнеси да идват отвън.
в България. Аз също представлявам международна компания, не представлявам българска компания. Хубавото е, че все повече стартапи се появяват в България, които... Еднорози ли са те? Еми, има и еднорози. Има няколко известни в момента. Да кажем всъщност на нашите зрители за еднорозите. Компания Еднорог какво е? Ами, Payhawk в България такава Хайде компания. Хайде пак. Еми, в момента тя е една от компанията. Но има и други компании, които така доста бързо... Тоест, това е една компания, която е оценена в... Над 1 милиард. Над 1 милиард. Да. Това е обяснението, простичко казано. Да, това е много сериозно нещо, което те правят в тяхната индустрия и то точно в финансовия сектор. Индустрия, която е не толкова иновативна все още. И банковия сектор все още е доста назад и затова се появяват финтек стартапите на практика, които могат да помагат за развитието на този сектор. Хубаво е да се появят стартапи и в здравеопазването. Както ви казах, здравеопазването е един от секторите, в които най-малко се използва изкуствен интелект. А ние трябва да се научим да го ползваме, тъй като технологиите в изкуствения интелект ще преобладават и в бъдеще. И ние трябва да се адаптираме. И тези, които ще правят трансформацията, ще са компаниите, които използват облачните технологии като активатор за това и данните като сила за направенето на много повече приложения, които може да използваме от днешно време. И още нещо. Какво липсва тук в България в условията на работа? Това, за което заговорихте преди секунди. Трябва да се подобрят условията на работа и да се подпомагат IT-компаниите, българските IT-компании. Какво липсва? Може би ще влезе малко в политически аспект, но липсват добри политики в, например, в Търговския кодекс. Той е недостатъчно адаптиран. Едва наскоро направихме промени за възможността да внасяме кадри отвън, защото просто това е сектор, който има крещяща нужда от кадри и те не могат просто така да се произведат. Трябва да се направи много във връзка с училищата, с университетите и всички ние трябва да работим заедно в тази посока. По какъв начин може да вземем хора от университетите, да ги адаптираме бързо за работа, защото когато даден студент завърши компанията и изразходят отново ни 6-8 месеца да го дообучава този служител, така че той да бъде възможно най-продуктивен, нали, в тази посока. И на всичкото отгоре компаниите трябва да имат възможността да предоставят среда, в която тези хора да учат, да грешат, да се развиват, което е най-важното и хората точно това търсят. Дано да се случи, дано да стигнем до този момент. Благодаря ви, господин Торнев, че бяхте тук в студиото ни и до нови срещи, защото дайте първа, има още какво да говорим. Сигурна съм в това за изкуствения интелект и влиянието му върху живота на хората. Продължаваме с една реклама, уважаеми зрители. Обещавам, че ще е много бърза и влизаме в разговор с говорителя на Централната избирателна комисия, госпожа Росица Матева, която ще бъде тук при мен след минути.